Не така, не така. Не Стави така, град Нико, не стави така. град Стави Нико. град Нико, стави град Нико. А, така, стави го град Нико. А, така, стави го Стави град град Нико. Нико, стави го. Стави го, стави го. Стави го град Нико, ма. Стави го град Нико, ма. Не, не, Бабето. Бабето, стави го град Нико, ма. Град Нико. Мори, къде идваш? Мори, къде идваш? Стави го Ой, град аз се Нико. чувам. Къде ти се виждат Къде цицките? ти се виждат цицките? А, така, покри циците. А, така, покри циците. Ете така. Айде Ейде сега. така. Айде сега. Играй, ма сега, не се кри. Играй, ма сега, не се кри. Айде, ма. Какво ще ме правиш? Айде, ма. Искам да си играм, ама не искам Искам да да те си виждам играм, ама гола. не искам да те виждам гола. Честно. Не искам гола, не. Не искам гола, не. Какво ще ме правиш? Магиозно, айде, стойте колко е къде, да, аз ще си да. Какво ще ми правиш? Ще си играйме. Ще си играйме. Айде ще играе ти. Айде. Това да си шокер. Ама, Айде. скарва устата е едно банкомат на мене. Айде, скарвай. Какво да скарвам, ма? Какво да скарвам? Да те бача, ми ще бъдики маю да се сохаз. Направи една фантазия. Айде. Обичам те. Айде. Искам твоите ръце. Обичам те, искам твоите ръце. Искам да бъдеш Обичам до мен. те, искам да бъдеш до мен. Обичам те, Това е моята обичам те, вина. Ще казвам това е всичко моята сега. вина. Ще казвам всичко сега. Искам твоите Обичам те, искам твоите ръце. Искам да Аре, бъдеш баем, до да, мен. майка, Обичам без те, каме, Бога. И аз без теб не мога. Обичам Обичам те. Герел. Това Прави е една моята хубава цицка. Ще фантазия. кажем всичко сега. Обичам те. Обичам те. Айде сега ти. Айде сега ти Айде една сега фантазия ти. за мене. Айде сега ти една Уно, фантазия. супер. Едно фокус направи, миличък. Не, тая сега малко, айде. Не, тая сега малко, айде. Направи пък ти. Какво да правя? Така, Айде де. Айде де. Напред. Магиозник, мама шангара, tako muy banco meta e caiu. Изкарай банко мета. Мори, айде прави малко фантазия за Айде мене. прави малко фантазия за мене. Прави така, магиозни, ти си магиозни. Изкарай нещо. Оле, хапкай. Не, магиозник. Чай. Сукер, да. Умри.